Здравейте! Сега ще обобщим всичко от тези 140 клипа, които направихме до сега. И това е. Независимо от вашия генетичен конструкционален тип, вие можете да изградите здраво мускулисто тяло. Така че според типа генетика, на едните мускулите ще бъдат развити много, на другия още повече, на третия още повече. Това да ти кажа, че зависи от генетичния конструкционален мускулест тип. Но въпреки всичко, вие пак ще развиете мускулите си на макс. Ще достигнете до това, което се нарича големи мускули. А ако искате още по-големи, тогава вече трябва да прибегнете до други сумплементи, които не ви ги препоръчвам, които са опасни. И също, когато играете за мускулите си, може също да играете с каучици, с пружини, на лостове, на успоредки, на висилки, според кой както му е удобно. И ако вие включите трите компонента постоянство, твърдост и упорство, вие ще получите това, което сте искали дълго време. Това е обобщението, което искам да ви кажа. Ще трябва да сте упорити в правенето на мускули, тъй като много хора се отказват още на първия, втория, третия месец. Аз ви казах, мускули се правят от 3 месеца до 1 година. Следвайте препоръките ми и моите клипове, това, което говоря, и вие ще получите нужния резултат. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви. Да знаете, че аз днес съм рожденик и това ви го казвам като бонус. I'll be back.